Nous sommes les persécutés de tous les temps et de toutes les guerres. Toujours nous fûmes exploités par les tyrans et leurs cerbères. В предишните части на нашия запис ви показахме как анархистите избират страна във войната днес и как са го правили преди. В тази част ще опитаме да отговорим на въпроса: защо днес анархистите забравят за революцията и следват дневния ред на властта? За да отговорим сериозно на този въпрос, трябва да погледнем какви са днешните хора и в какво общество живеем. Ще започнем с следното твърдение. Според нас, хората днес са все по-малко критични. Струва ми се, че хората стават все по-малко последователни и по-малко изискват да изграждат и тренират критичното си мислене. Все по-малко търсят рационални аргументи. Хората не четат. Те нямат нужда от това, което са приели за своя вяра, да им бъде доказано рационално. Днес ми се струва, че хората не се замислят, че светът, в който живеят, не е естествен и единствен. Те сякаш вярват, че светът просто е такъв, какъвто е. Не се питат дали им харесва, искат ли да е различен, да го променят. Не си задават въпроси от рода на естествени ли са парите, естествено ли едни да са мега богати, а други да измират от мухи. Не се питат естествена ли е властта, може ли да има добра власт, дали изобщо е имало такава. А мисля, било е време, когато хората са си задавали такива въпроси и са вярвали, че ходът на историята може да е друг. Самите въпроси за това какъв е светът не са актуални. Сякаш всеки живее в отделен собствен свят. Фокусът е променен от общото към частното. Не си ли чувал твърдението? Ако искаш да промениш света, промени първо себе си. Всеки си има своя истина. Когато няма обща истина и общ свят, няма какво да бъде променено. В същото време, интернет глобализира умовете. Икономиката и в частност корпорациите доминират властта. Днес властта и парите манипулират хората извън лостовете на националните държави. Национализмът като идеология умира. Самите икономически основания за съществуването му изчезват. Национализмът като идеология несъмнено умира. Той е до толкова общопред, че вече е изтъркан от съдържание. Всички политици са националисти, а най-големите националисти сред хората са избягали най-далеч. Икономическите основания за съществуването на тази идеология изчезват, защото капиталът се глобализира. Възможно е в последното десетилетие да сме свидетели на предсмъртните политически гърчове на националния капитал по целия свят. Не е ясно как точно ще се развият политическите процеси, но изглежда, че националната идеология ще бъде изместена от нещо по-пространно. Сега е модерно да се говори за цивилизационен сблъсък. Например, Старата Европа срещу дивите азиатски орди, както е в случая с войната в Украина. От друга страна, важно е да отбележим, че анархизмът изгрява по време на кипежа на национализма. В този кипеж е било по-възможно да се мисли за революция. Във времето от последните 100 години се губи чистотата на анархистическата идеология и под нейното знаме застават хора все по-далечни от нея възгледи. Заедно със света на нацията гасне и възгледа за революцията като база на анархизма. Днес анархистите се ангажират с войната до толкова, доколкото нациите или вече цивилизациите все още съществуват под някаква форма. Например, в Украина реално противопоставянето в умовете на хората е между две цивилизации. Но ако феодално общество е имало 1000 години, а национално няколко стотин, то дали цивилизационното ще просъществува и 100? Какво ще се случи, когато се изчерпят големите митове? Светът на хората се изпълва с кухи форми, все под трескавата смяна на мимолетни моди, имитации и кавари, само показва, че човек наистина се нуждае от съдържания и самоопределяне, а обществото днес е сякаш негодно да поражда нови съдържания. Дали всъщността си хората нямат нужда да пребивават в заедност, в общност, истинска общност? Какво ще се случи, когато се сблъскат от една страна невъзможността човек да се припознава в някаква имагинерна общност поради липсата на толкова митологизирани общности като националните, и от друга страна желанието да принадлежи към истинска общност, която виртуалните не могат да заместят? Тук отново възниква въпроса за промяната на света. Отговорът на анархизма винаги е бил и остава само един – революция.
Но да повторим въпроса, с който започнахме. Защо днес анархистите забравят за революцията и следват дневния ред на властта? Не твърдим, че този въпрос не би имал никакви основания преди, да кажем, 100 години. Но днес говорим за истинско явление. И за нас достатъчно основание да го поставим е факта, че това е въпросът, който с горчивина зададе на нас самите един истински анархист по мисъл, деяние и живот. Еволюцията на властта влошава качеството на човек. Той регресира от мисъл към емоция, от общност към маса, от отговорност към егоизъм, от вяра към мит. И днес един от най-страшните митове е, че има добра власт. Анархизма се самоосъзнава свят с повече конкретика, с повече плът и разпознаваемост. А именно универсализацията и възпроизводството на властовите отношения на всички нива на социалната реалност сякаш обезкървяват възможността изобщо за съпротива. Ала властта ще еволюира доколкото може да дава на хората враг. Какво ще се случи, когато няма да може повече да прави това, ако изобщо се стигне до там, разбира се? Възможно е в свят, в който няма какво да замести старите знамена, да се породят истински основания хората да си припомнят идеите на анархизма. И то такива основания, които са по-базови от класовото неравенство. За да има революционно съзнание, има нужда от съзнание за един общ свят, за обща истина. Ако хората успеят да се върнат в действителността, тогава могат да я променят. Вероятно тогава и анархистите ще намират смисъл в нещо повече от защитата на по-малкото зло.